Вито дръж по гърба. Калояне далеч си. Много... Добре. Браво, Мишка! Браво, Мишка! Вито, остани! Давай, Ели, стъпвай! Стъпи, Ели! Оп! Чудесно! Ели! Ели! Ели, излизай да биеш! Много добре! Пас! Браво, бе, гора! Идвай, Теодоре! Браво, Ели! По-напред, бе, гледаш ли ти къде е фала? И това ли да ти казвам? Гад ти, човек! Ели, ела тук, Ели! Ела тук! Айде, гледаш ли го! Мишки, слез! Отличен си! Ти ми не бегай да те бори! Давай, Ели! Затваряй го! Мишки, трябва да се вземе! Браво, Кико! Браво, Кралче! Стъпвай, Кралче! Браво! Браво! Хайде, Мишо, до тебе, Нико! Ели, отваряй! Вито, вземи ли играеш? Оп! Ели, отвори! Може ли, Вито? Браво, запазия! Майко! Алекс! Бошко, браво! Мише! Браво! Вито, давай, Вито! Браво, Део! Точно така! Дело, запирай! Теодоре! Гледай! Ели, бегай оттам, бе, си този ти дошъл, бе. Еши са, стъпай! Браво! Браво, Теодо! Айде, стиче! Много лесно, бе! Топката! Само топката, Теодоре, не се изхвърляш! Твоята страна! Браво! Жена в средата, дай му я! Хайде, взимай я! Браво! Взимай я! Браво! Путай! Диагонал! Чудесен си, бе! Вито, втора топка! Добре! Стиче! Запаси я! Не бързай! Запаси топката! Теодоре, добре, с Калояне напред! Напред и навътре! Калояне, закъсняваш! Калояне, закъсняваш, ти греши! Не ми падай! Слави, гледай! Сам си Вито! Така, иде, тварай! Браво, ти си! Айде, зек! Иди мина! Браво, Бошко! Ели! Димитров, това е в твоята зона! Минава ти зад гърба! Ели гърба! Ели навътре влизай! Калояне, браво! Оп! Не ми я спирай! Теодоре! Добре! Теодоре! Виж, че Ели бутай сам си! Гори цялото! Браво, Кико! Браво, отстъпи! Мишо, не се изхвърляш! Михайло, не се изхвърляш! Браво, Тео! Мишо! Не се изхвърляш, Теди! Тая с едно много е близко! Димитров! Мисли малко повече! Стиви! Готов! Теодоре, там си добре, Вито излиза! Ели не ми ходи! Гърба! По-смело, Кико! По-смело влез! Теодорче, казах ти, внимавай! Ти си влез да си Много добре! Айде, ева на тъча, Ели! Ева на тъча, ще я даде! Давай! Айде, вичите с него! Назад! Давай назад, това е Теодор! Тук е Теодор! Вито, беги назад! Елия за 8 номер! Давай, Теле! Браво! За 8 номер! Браво, Кико! Ето я! Браво! Ели! Тя враче нарисува, най-било майката. Кико! Ти ми връщай се в мъв! Фала си, къде е господин съдия? Къде е фала, бе? Те добре, че го даваха, бе, човек. Те добре, че го даваха. Да, фала е. Еми, виж къде го изкара, на център. Еми. Ама трябва да е тук. Еми, трябва. Ама кажи му. Какво да му кажа? Не му кажа, що не свири, той спря, че не ме чува. На линията на стената. Не се кри! Дай! Биеш! Браво, добре, ти. Браво!
Браво, пак Желев! Браво! Кой е останал на Мишо на местото, бе? Вито, Ели! Да го обърнем през Желев! Браво, още! Браво! Аре, Стиви! Ей, Стиви! Ама много лесно! Браво, Желев, търсиме място! Ама, Стивон! Къде ще бият по това? Мале, подайте си бързо! Ей, Иския! Ей! Абе, Стиви! Ама много лесно! Идвай! Няма да стои съдия! Почивай! Искам да... Ей! Да запазиш топката! Много лесно, бе! Сапа си я трябва! Айде, ето го, кик! Айде тук внимава, Ели! Ели! Ели, трябва да се държава, давай! Така, Вито! Дай, Крис! Още! Дай, Вито! Путай Крис напред! Дай, Кристияне! Тръгвай, завършвай, като трябва! Добре! Браво, Алекс! Браво, Алекс! Отзад, Ели! Браво, Теле! Браво, Слави! Тео, по-смело там да завършиш! Кристияне! Не ми подтичко и ще те извадя, ти казвам! Сега си влезнал, не ме интересува! Кристияне! Не ми подтичко и здраво! Вито излез, чакай Калуяне! Къде? Ей, го е, хоп! Давай, Ели! Хайде, Ели! Браво, Желев! Карай, Вишка! Нико, отваряй! Ето го бега! Браво, Калче навътре! Браво, Вито! Вишъл с едно! Браво! Бе! Дайте да спира, Вите! Крис остави теката! Първо, Калуяне, ударя, Калуяне! Кристияне, стъпи ми, бе! Кико, айде да търсиме! Браво, Тео! Кристиянчо! Стъпи ми, браво! Добре! Ево Ели! Браво, бе, Кико! Браво, момче! Браво! Диги главата и центрира! Браво, Петра! Ама браво, момче! Само се опити да му пречиш! Браво! Ама тези браво, бе! Остави я на Мишо! Ели, да вземе! Неко, делата ставе! Давай към Крис! Ели, центъра! Крис, гледаш ли го? Айде, давай за пътия! Айде, запазия, бе! Зея! Браво, пак! Стига, бе, вичи тя от 3 см. Не. Но той се пази с глава. 100% фал стига. Мишо! Айде, запазия, бе! Еди, дай напред! Айде, стига! Стига! Айде, запазия! Вишо, това е глупост! Дедо стъпи, Вишо стъпай! Дедо топката навънка, Дедо, браво, бе! Браво, Деде! Више! Дай ти удобна топка, бе! Ето, Вито е отпред ножите, Вито! Вито, къснайде! Виж къде е Елия, давай! Као, стъпи, Као! Браво! Калуяне, събирай, излизай! И излез!
то, момченце! Дай, его е! Браво, Ели! Добре, Ели! Ей, красиваме! Красива ламата! Ели си направо, ей там! Браво, Ели! Браво, Ели! Тата, ей, ти ръцете да минавам пред тебе! О, тук Теодор играеш пак! Сами и ти! Тръгвай! Ели, тръгвай! Тръгвай, ще мине, бе! Дай ли! Дай ли! Ели, що? Дай! Крис! Крис! Не тичай напред! Го! Бояне много си отстъпил! Те до външната страна! Добре беше! Браво, Кало, пак си ти, Кало! Топката! Браво, момче! Браво, Кало! Ставай, ставай! Дай, Ели! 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 Дай, Слави! Браво, запазия! Бутай, дай! Браво, Кало! Браво, Кало! Запазите! Браво, Ели! Сама им там! Ти по-добре, дай му го! Бунта! Браво! Нищо, добре! Само, че не навътре! Вито, бутай! Кало! Вито, отстъпвай! Алекс! Браво, давай, Вито! Алекс, плания, Алекс! Ели, навътре! Браво, Алекс! Теодоре! Къде трябва да станеш? Да! На близката, внимавай! Всеки, Вито! Така си го изпуснал! От нашата страна! Смяна! Бошко и браво! Кой е спрейнове? Кой беше спрейнове? Хале! Това е... Ти не чуваш и 20 пъти да викна, бе! Дел! Браво! Ели само запази! Чудесен си! Браво, Кал, бутай! Хайде, бе! Бутай, слизай! Ето, как че е добре! Добре, събирай Тедо! Всеки път в статично положение. Само пачите не е друго. Отстъпил си, Мишо! Не се изпъдай, гледай топката! Вито напред, браво, Теде! Ама много добре, Теодоре! Ели, слизай! Вътре ги слизай! Да, добре, напред! Айде, виж се долу. Отличен си. Айде, стига да се пребориш. Добре, айде, Банко, Стига да се пребориш. спри си на мотива, Банко. Калояне, не си събрал! Не спирай да играеш! Браво, Качо. Ето гърба! Айде, Слави, иска я! Айде, Банко! Кало, трябва да излезнеш! Не се изпъде, бе! Смяна, Валерий, идвай! Валерий, давай, бе! Мишо с него, да! Отзад, гледай! Гледай отзад!